това са нашите WPC огради. Най-високия клас на изпълнение с алуминиева конструкция, релси, стълбове, основи, капачки. Алуминия с прахово покритие няма да ви ръждяса и ще ви изкарат дълги години. Ламели, които са с над 60% дърво, смесени с полимери. Ще имате устойчивост на всякакви атмосферни влияния. Дъската няма да ви избледне и няма да се надуе. Ширината на едно пано е до 1,80 м, а височината каквато пожелаете. 50 см, 70 метър, 2 метра, 2,50 м. Вие избирате. Два начина на нареждане. Плътно влизат една в друга с клик система или разредено с стопер между тях, който се реже на 2, 3, 5 см, 18. Вие си избирате дизайна на вашата ограда. За повече информация посетете нашия сайт 5build.bg, обадете ни се на телефонния номер или заповядайте в нашия шоурум в град Пловдив.